Здравейте, приятели! Аз съм GapsterBG и казвам, че ще бъда нов ютубър. Ще снимам Clash of Clans, Clash Royale, Minecraft, Terraria може, не знам, Boom Beach, Pokemon Go може, и други игри, не знам какви ще снимам. Пишете долу в коментарите игри, каквито искате да качвам. И... може Dream League. Ако не искате да... Ще снимам главно на Clash of Clans и Clash Royale. Minecraft, когато вие ми кажете да снимам, ще снимам. Чао! Надявам се да се абонирате за канала ми. Ако е така, благодаря. И пак да кажа чао.